Камери, здрасти на хората. Ще кажа, здрасти само, о, може още малко това да го направя. Може. Здравейте хора, аз мати, вие не сте добре дошли в Развъдник за лисици. Днеска съм тука с Павел Колев и Ицака в тяхното пълно здраве. Здравей, здраве. Физическо здраве, много са добре. Ой, боже, аз съм мати, бе. Давай, реагирам, върнете, бе, го втратен изиян. Дай се свали. Отиде монетизацията на това видео край. Значи, първо, преди да започнем, искам да раздавам подаръци в този канал. Вие сте първите влогъри, на които раздавам подаръци. Винаги сме в нещо, което да. Първите за книгата май бяхме. Това е за вас, мъже. Да го отворим на кадъра. Еми, както искате. Ууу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 у боксерки! Да, ще продаваме боксерки. Искаш да си обувам сега боксерки? С такава цел съм ви ги подарил. Hey, why don't you say? Ами вие сте абсолютни тиктокъри, не знам какво правите в моя канал тук. Та днес е последния ден, в който може да се здобиете с този лимитиран дизайн, той е лимитиран на всичкото. Та тук може да намерите дизайна и също да се абонирате за канала на Павел Колев и Ицака, където те понякога качват клипа, вие сте парт-таймъри. Да почваме. Wakanda forever. Значи... Не, той не си го пукна, той си го щупи. Това може да влезе като цитат в моята рамка, аз имам вече една инстаграм страница за мъ цитати. Подготвил съм ви един уникален епизод, който е много тясно свързан с актьорското майсторство, защото вие сте монтажист. Не сме майстори. Монтажист и майстор на тема актьорство, въпреки че си участвал във филма 12А. Аз съм чул, че той е бил много гаден. Не, това е майсторство, защото аз изглеждам добре там. Трябва да му реагирам и на това. Всички имена са променени, за да не нарушаваме личното пространство на участниците, а ролите са изиграни от актьори. Иначе щяхме да кажем, това е Пенка. А тази беше съдия в първия сезон на съдебен спор, но после се скараха с водещата. Според проучване, направено в България през 2014 година, жените жертва на насилие са около 1 милион. И една. Какво се пада това? Около всяка трета. Това проучване засяга както психическото, така и физическото насилие. Ето това какво значи? Е, много си тъпа. Ето, жертва на насилие. Всяка четвърта жена на възраст между 17 и 70 години е била жертва на подобен тормоз. Тоест какво на момичетата под 16 и бабите над 70 кучета ги яли? Да. Чай, мога да ги послуш колко ти искаш да ги бие. Е, бабите ясно, ма децата не е хуманно. Сияна е родена в София през 1970 година. Къде е родена? Бе, паци, айде сега, и ти натам си тръгна. В София. Тя е репортер с много опит пред камера, но в момента работи като редактор зад кадър в предаване, посветено на журналистически разследвания. Това е президента на 31 декември. Въпреки, че е романтична и мила, тя няма деца и съпруг. Е, ако е романтична с децата. По една или друга причина е изгонила много мъже от живота си и в момента силно страда от това, че е сама. Единственото нещо, което я разсейва от депресията и доставя удоволствие е интернета. Е журналистиката. Много е рисковано да пуснем този материал, а ако сме се подвели, ще си навлечем сериозни неприятности. Оператора, какво се крие такъв? Зад вратата, да. Ние знаем, че е изиграно. Какъв проблем да стои така? Сияна, в момента е 1:30 през нощта. Знаеш ли що? Защото е тук на прозорец и е светло. Ма това е така светлината, бе, ти нали си монтажист? Да, бе, затова се крие зад вратата. Защото крие прозореца. Моля те, хайде да си лягаме утре на... Опа! И се прави така на бюрото. Утре на свежа глава ще бъде много по-добре да направим каквото и да било. Не мога да заспя, докато не решим твърдо какво правиме. Може да заспиш, защото е един след обяд. Не решим твърдо. Колеги сме с Сияна от над 10 години и с времето се превърнахме в най-добри приятели. За нея мога да кажа, че е тотално отдадена на работата си и наистина не може да си намери място, ако не я свърши както трябва. Работата е единственото, което я крепи. Той е като някакъв робот. Да. Сияна разбира, че тази вечер няма да успее да стигне до категорично решение и чак към 2 вечерта поглежда телефона си и вижда, че има десетки пропуснати ти повиквания от майка си. И ще извънди през нощта. Ба ти каза дъщеря. Тя ще тормози майка си тя сега. Тя майка и тя сигурно има проблем с ни тък моляви. Да, тък му е заспава. Майка е над 70 и като я подлагаш на тормоз няма никакво значение. Верно.
Майко, какво става? Случва ли се нещо? Спя, бе, спя. Ама тя докато има пил, майко, какво става? Пил, майко, като то може на майката това да са и системите, за да не изгледат ползи. Пип. Звънете цяла вечер, а ти не ми вдигаш. Какво става? Поболя се от притеснение. Повече не ми причинявай това. Какво ли не ми мина през главата? Добре, например, какво е минало през главата? Малко че на Силвестър Сталон. Чак сега виждам, че си ми звънява. Майката на Сиана е много тъжна от това, че тя няма мъж до себе си. Как? Всеки ден и се обажда с надеждата да чуе, че тя е започнала да се вижда с някого. Всеки ден. Ало, гадже? Не. Ей, ало, го правиш? Нищо. Гадже? Не. А не трябваше ли Сиана да ни го разкажеш това пред камерата вместо да, някакъв лохо отстрани? Сигурно той си говори повече с майка. В интерес на истината, извън работа, Сиана наистина няма почти никакъв друг живот. То страшно много прилича на ония актьор, дето Шон Астин. То това е фото, бе. Ма това не е ли не, сам? Да, той сам. А, той ли е? Е, как можеш да кажеш, че това е от Stranger Things, когато има главна роля във Властелина? Да, защото сега прилича, защото сега е на тази възраст. Майко, не ми се говори пак по темата, че съм сама. Болно ми е. Времето си лети, а ти оставаш сама. Ако някой знае, че времето си лети, то това е тя. Тя нещо като спец по тия неща. И имам чувството, че нарочно не искаш да се прибираш вкъщи. Къщи мъж ли я чака? Тя сигурно не иска да се прибира, защото те мъжете ходят по апартаментите. Да. Да. Майко, мислиш, че ми е приятно, когато се пребера вкъщи, единственият звук да е на телевизора. Изтървах си шансовете, като бях млада и сега трябва да живее с глупавите си решения от тогава. С дилдотата си. С кое? С дилдотата си. Тя беше моята постоянно тъжна дъщеря и както и да се опитваше да прикрие мъката си, очите й винаги показваха страдание. Носила е лещи, за да ги прикрива. Това, че живее без никого до себе си, се превърна в страдание за всички ни. Кои всички? Бат, има на хинята, тя няма приятели, има само една майка, дето извъни в два през нощта. Сиана е убедена, че вече е изтървала всички възможности и е прекалено възрастна за истинска любов. Кой? Това не е ли тютюн? Кой гледа телевизия? Кой гледа телевизия? Съдбата я изненадва. Един ден в редакцията идва мъж. Виж как се усмихна. Как влезе? Опа, та ли е самотницата? Ти сега ще играеш човек, който забива тази той. Информация единствено на нея. Освен, че предоставя потенциален материал за разследване. Колко романтично. Те са като най-та картина на Бокия Дава. И Сиана е привлечена както от маниерите му, така и от увлекателния начин, по който може да говори. На финала на разговора Димитър е попитал дъщеря ми. Добре, това е... Как? Бах ти медиума, братче. Не можеш ли най-добре и приятел на Сиана да го разкажеш това, защото и той беше в стаята? Стоя, чувак, на сайда да клашърс. Мамо, тук говорих с мъжки. О, слава! И на финала на разговора... Знаеш, какво ми каза? Всички много обича списъка на Шиндлер, но аз имам една сцена, на която винаги плача. Много ненатрапчив разговор. Така е почвам. Мълчали са си 10 минути по пъти. Абе. Момичето в червената рокля, нали? Именно. Не мога да повярвам, че се сещаш за коя сцена говоря. Ти си филма толкова е, прост. Филма е черно-бял. Това е единствената сцена с червената, с червен цвят. Няма нищо, всичко черно-бял. Как се сети за тази сцена? Сиана вижда привлекателен и романтичен човек, който напълно споделя нейните виждания за живота. Аз искам 3 деца, искам да живеем в къща и да имаме котка. Майко, не искам да предизвикам съдбата, но мисля, че този път го открих. Кой е този човек? С какво се занимава? Да, преди малко тя ни разказа кой е този човек. Стига, важното е да знаеш, че с часове си говориме, а все едно са минали минути. Поне ми кажи как се казва. Димитър е попитал дъщеря ми. Димитър. О, не! Само не Димитър. С този Димитър са си говорили в края на разговора. Абе тя виж, че е дементна. Няма никаква представа къде се намира госпожата. Това, което трябва да знаеш е, че този път слънцето изгрее на моята улица. Демек. Демент. Сухия период. Свърши. Два дена. Да отидеш на кафе и на обяд с някой. И да кажеш следващия ден. Ей, това е на трап, мъже за винаги. Ей, това е на трап, мъже за плашещо. Жената е на 50 години и за първ път сега и предстои да прави секс. Ти викаш, сухия период е свършил. Тя не знае какво е сух период, защото за нея е пустиня. И ще го задържа за винаги. Поведението на Димитър обаче е добре режисирана стратегия. Браво, бе! О, ЮНЕСКО! Той е обсебен от Сиана още от времето, когато тя работи пред камера. През годините той се отдава на натрупване на средства,
като междувременно чете всичко свързано с нея. И гледа единственото интервю, което... Да. Къде събира информация за нея, за да я преследва? В интернет. Ема разбира се, че там. Идеята за нея го обсебва и той живее с манията един ден да я притежава. Интернет, виж кой ми показва. А, значи искам да ви кажа, че другите ако играят малко дървено, това направо преиграва. Много е ентертейнинг, ама преиграва на Макс Еса, ще видите. Тази връзка, изградена върху тайна, ще се изроди в огромни унижения. Много ще се радвам, ако дойдеш да живееш при мен. Митко, дай ми още малко време. Всичко е толкова прекрасно. И Митко, нека по-фоща ли чорно? Да, а, още един обяд си дева. Те даже имат еднакъв аутфит, като звездни рейнджери са. Но наистина не те познавам толкова добре. Но иначе ти си мъжа за мен. Да. Финално решение. Намери го за цял живот. След 4 часа вече го познаваш и чудесно, ама след 2 седмици на... Митко сърдитко. Димитър наскоро е прехвърлил 40 години и също е от София. Аз помислих, че от Варна и за всеки обяд пътува 500 км, ама е баси, добре. Заради обсебването си от Сияна, той се е съсредоточил върху бизнеса си, който е свързан с голяма верига магазини за дрехи втора употреба. Кажете ми, това не е ли много рандом? Не може да работи нещо обикновено. Той има голяма верига магазини за дрехи втора употреба. Това може майната да е негова, откъде знаеш. Инструктор по каяк. Около 2 месеца след като започнаха да се виждат, тя ми каза, че се мести да живее при него. Пак добре, 2 месеца. Дружба, ебат ти бизнесмена. Още в началото той успява да покаже черти от характера си, които умело е криел преди това. Чакай малко, не дай така да бъркаш в нещата ми. Не ми бъркай в нещата. Както ги е крил, той до сега не е виждал нещата. Едно от нещата, които Димитър крие за себе си, е, че е изключително педантичен. Манията му всичко да е подредено по определен начин, по цветове и големина, е на ръба на обсесивно-компулсивното разстройство. Ха, това има разстройство. Той смята апартамента си за храм. И дори само едно единствено нещо да не е според вкуса му, може да го изкара извън нерви. Значи иска всичко да е точно както трябва да е перфектно, ама има магазини за дрехи второго потреба. Да. Където всичко е така. Още на следващия ден Сияна вижда неприятна изненада, като се прибира от работа. Майко, малко ми стана обидно днес. Прибрах се от работа, взех си душ и като отворих гардероба, ахнах. Вътре бях аз. Димитър е пренаредил всичките ми дрехи. И как? Пипал е всичко? Не, с щипката за скара ги е подредил нищо. Не, сега си е такъв хамален. Да, един циганин те, много такива има. Ние като имаме нещо да местиме, викаме едни коцето и коцето. Абсолютно всичко. Бельото ми, дрехите, шаловете, всичко. И шаловете ли? Ао, не! Само шалове! После от бельото? Сияна започва всеки ден да запаметява кое къде трябва да стои. Въпреки това той все по-често си намира... Той салатите ли си подрежда? От вас на домашно, така да мисля. И други поводи за недоволство и възникване на спорове. В скандалите малко по малко Димитър загрубява все повече. Как му е подредил, като виж какво е гадно? Това много ме дразни. Ей, сега ще смени кадър, спокойно. Особено когато е употребил алкохол. Това е тази свечка! Имам много и тази свечка! Аз обичам да ми подредам! Имам с хора и всичко! Какво каза? Една вечер, след като се прибират от среща с негови приятели, Димитър е мълчалив и ядосен. Как си мълчалив и ядосен? И отново вдига сериозен скандал. Не мога да повярвам как за теб съм едно нищо. Комплексирали се вече? Когато излизаш с твоите приятелки, няма проблем. По 2-3 часа се кончиш. Гримчета, прическа, маникюрче, рокличка. Гримчета, той дирижира. Обаче, когато трябва да се излиза с моите приятели, приличаш ли едно? Войно! Защо се държиш така с мен? Защото изобщо не ме обичаш. Защото изобщо не ти пука за мен. Хванала си си един там да си губиш времето с него, който е безумно влюбен в теб и хайде сега да го разиграваме като една маймуна. А той като чугов. Не, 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 не. Много се кефи, сигурно после си казва. Ова е, е това е. Представам си 20 човека екип седи зад кадър в края на сцената, всички просълзени. Митко, не е така. Ма какво не е така, бе? Това колкото и пъти да съм го правил, това трябва да ми кажеш, че не е така, ти тук си нитна една мавуга, да правя нещо. По принцип си красива, но ще ти го кажа право в очите. Толкова си се занемерила, че приличаш на една стара уморена лелка. Е,
По принцип е красива. Той ден за кетч промота. Тя е на 50 години и наистина уморена. В смисъл, тя е стара уморена лелка. Димитър пие рядко, но когато го прави... Кури за ракета! Се напуча енергия, такова. Той наистина изпада в крайности. Страхува се, че тя не го обича така, както той нея. Ти не ме обичаш, бе! На следващата сутрин винаги съжалява и обсипва любимата си с внимание. И откъде пък я намерил тия цветя? Е, на сутринта откъде може? Е, той си ги е подготвил. Да. Предварително каза, е, сега ще обиждам тяло вечер. Той има гардероб пълен с цветя, защото знае, че на сутринта трябва да се извинява. Има за всякакви поводи, има карамфили. Два дни след скандала, той решава да я изненада, както никога досега. Докато Сияна се приготвя за работа, той ѝ предлага да се оженят веднага. Това е предложение за брак. Както никога до сега. Той, както никога след това няма да може да я изненада така. Сияна тъкмо се беше разколебала и той пак е омагьоз. Тя май бързо забрави маниите му и пиянските изцепки и мисълта за брак я заслепи. А тя като при малко се оплакваше, тя е сама, тя пък е с някой, тя е с някой. Един месец след сватбата той най-накрая и заявява защо от доста време не е в добро настроение. Работиш по цял ден, аз си изкарвам достатъчно пари за двама ни. Лелките дето идват да си купуват идеалка и за двама ни. Гледа го като шаран гледа. Един обръснат бял шаран. Не може ли да си намериш нещо по-така, по-неангажиращо и да изкарваш повече време вкъщи? Ти сериозно ли ме караш да напусна работа при положение, че знаеш колко е ценна за мен? Това беше доста нагъл отговор. Нагла. Аз просто искам да си заебеш кариерата. Тя още няколко години трябва да се пенсионира. Седиш си там, гледаш ме в очите и в моя дом ми заявяваш, че аз, човекът, който те обичам, съм на второ място след тъпата ти работа. Така ли е? Точно това каза. Той бяха точните думи. А той така се полиям, чувство, че му изкочат очите. Знаеш, че те обичам много. Но когато работя, се чувствам жива. А когато сте помрява. Ви да. Ти вече си омъжена жена. И единственият ти приоритет трябва да бъде мъжът, който те обича и този дом. Ама и звуковите ефекти, много добре му. Неговото желание е само той да изкарва парите в къщата, той да взема решенията. Той ще като амгъла тук. До месец да си намерила почасова работа. Или не, от вкъщи. След ще се намери къде да си пробутваш тъпите статийки от хола. Ама тя това прави в момента. Сияна отива бясна на работа, така както не е влизала в офиса никога преди. И колегите й веднага забелязват рязката промяна. Тя отиде, трябва да демонстрира. Сега да никой няма забелязва тя. Ама виж го това колегата колко е някакъв такъв обнадежден. О, тя е нещастна, yes! Няма да го напусна. Сияна, много те обичам и ще ти кажа честно какво мисля. Смачкана си е откакто си с него. Ма ние мислихме... Причина 50 годишна лелка. Вече и призна, че обича. Ма ние мислихме, че тя е била смачкана и преди това. Нали още в началото била много тъжна, много да, самотна. Сама. Явно да си смъж, били ти смачкан. Не, просто трябва да намеря окончателен подход към него и да разбере, че колкото и да обичам един мъж, баща ми си остава единствения, който някога ми е заповядал какво да правя. А! Нямаме ги парите. Тя какво трябва да говори и само... На тя падаше да му плаща, да. За психотерапевт. Вижте как говори по средата ни изречението. А! И кредитните, и дебитните карти нищо няма. Сигурна ли си, че не си ги извадила по някаква причина? Ми да, като влизах под душа ги извадих да не ги намокра. Тя не спестява нищо на мъжа си и иска той веднага да й върне всички пари, които е изкарала с честен труд. Той дава половината, защото другата половина ги е изкарала да, като проститутка. Това не е честен труд. Да. Вместо да се засрами обаче, Димитър започва да замеря Сияна с банкноти. Истинската причина за неадекватното му поведение е страхът, че съпругът... Тя му гледаше дупето. Това е от Царлов, първия камер. На следващата сутрин Сияна си стяга багажа, за да го напусне, а Димитър е изключително гузен от поведението си. Той, офа, колко ти обяснявам? Червено, черно, бяло! Баба, не си тегни тъпия багаж, нормално. Той е оставил огромен букет пред вратата на спалнята с бележка «Прости ми». Ма това е същия от преди малко. И е излязъл, защото знае, че е по-добре да не го вижда, докато не мине малко време. Това не трогва Сияна, но нещо друго ще я задържи отново при него. Майко, бременна съм. Ох, майче, нямаш представа колко много се радва. Да, бе! Ти личи, представа колко много се радва. Сияна казва на Димитър за състоянието си, след което започва да му чете конско, а той въобще не я слуша. Как му чете конско? Бременна съм! Толкова е щастлив, че ще става баща. Това е сцена от Здрач.
че само се опитва да я прегърне и да я целуне, докато тя се дърпа. На мен не ми изглежда така, на мен ми изглежда, че тя се кефи. Когато разбра, че е бременна, Сияна беше изключително щастлива, но със всеки ден щастието се изтриваше от лицето й и тя идваше все по-тъжна на работа. Тоест, това, което ние разбираме, е, че Сияна е много нещастна през цялото време, преди да, преди да срещне мъжа, когато го срещна, и беше щастлива само малко, когато се запозна за първ път с него. Трябва да ти е на психолог. Напусни тази скапана работа. Вече носиш отговорност за детето ми. Няма да позволя да си смазваш здравето, докато си премена. Но след това... но аз мога ти... Кръщи като ненормален товар психически. Да, знаеш, ми прилична. Изпитвам истинско удоволствие да бъда там. Твоето удоволствие трябва да бъде тук, в къща. В кухнята. С мъжа ти и с бъдещето ни дете. Хвана последния влак, за да родиш. И без това е опасно. Много добре знаеш, че не си първа младост. Ще седиш тук. Ще решаваш кръстословици. Един ден екипът на Сияна попада на следа за точене на големи суми пари. И тя свиква извънредна оперативка, която трае до късно. Задължително утре Яна да отиде до агенцията по вписванията, за да провери наистина дали всички фирми са записани на едно лице. Не може ли да го провери в papagal.bg? Може papagal. Ами да, насякъде може да провери. Има много такива сайтове, в които да провери. Ама добре, да, те са бумъри хора. Днес до колко смяташ да работиш, а? За тези хора ли си омъжена или за мен? Димитре, забранявам ти да ми говориш така пред колегите. Ма вкъщи може! Ще направи бомбата на Батиста върху масата. Докато носиш моето дете, ще се съобразяваш с моите правила. Айде вън! За най-добри приятели не са ти най-добри приятели. Ма не, те даже да бяха някакви непознати, жената е бременна, той е мандахерца напред-назад и я бута. Сияна не пропуска да сподели унизителната сцена и с майка си. Майка е много щастлива. Тя всеки ден си говори с нея, какво не пропуска да сподели с едно някакво събитие. Откакто съм напуснала работа, той е най-милият човек на света. Първата му работа, когато се пребере, е да дойде и да ме целуне по корема. И да ме охапе. Щом един път си е позволил да направи подобно нещо, значи ще го направи пак. Убедена съм в това. Просто чакай, пръсни главата. Да, беше краен, за което му бях изключително сърдита. Но в момента, повярвай ми, живея с най-милия човек на света. Я му размести нещата да видим. Я да видим. То много ясно, че ще е най-милия човек на света, когато му ходи по свирката и напуска работа заради него и... Сияна наистина вярва в това, което казва и не вижда всички знаци, които виждам аз. Аз съм сигурна, че никога няма да я остави да диша спокойно. Диша спокойно. Тя, бабата, много иска да диша спокойно, ама... И след време отново ще се прояви като насилник. И сега в небето, тая къщата с балоните на дядото. А не, аз мисля ангел на бабата си. Сияна ражда момиче. Еба! Той 4 кила, бе! Аз две на те държия, така е 2 на 2. Доста огромно момиче. Ако има и зъби вече. Абсолютно същите. Еткия. Което по настояване на Димитър кръщават Мария. След раждането обаче, младата майка е много... Чакай пак! Младата майка. Говорят за съседка. Да. Тя ги слуша и... И моли Димитър майка й да заживее с тях, поне докато малката навърши една година. Бабо! Кога ти си подадеш капшата? Той сигурно много ще мрази бабата, защото си останал само един бъбрък. Ма това не е ли чай? Го сипа като уиски. А що го сипа от джезве? Ей, накъде да се обърна, все си наоколо. Бе, човек едно кафенце не може да си направи без да си навреше ръчичките, да се намесиш в нещо. Знам защо наистина се притесняваш от мен. Може да си излъгал дъщеря ми. Но аз много добре виждам колко безкруполен и студен човек си. А той не е ли? Тя мисли, че той иска нея да забремени също. Дъщеря ми излъга на мен. А на мен въобще не ми се слушат твоите параноии и простотии. Защото си живеехме перфектно тримата тук, преди ти да се натресеш. Да се натресеш. Но тя му гледа задника и тя. Е, вика, пай! Вечерта Димитър се прибира от работа и все още е бесен. Денят му е бил напрегнат, а той иска да бъде със съпругата си и дъщеря си. И се ядосва изключително много, когато вижда как Сияна и майка й си говорят тихо. Окей, много е приятно и си говорят тихо. Мамка им ама... пият от ракията. Не, това вече е гадно. Пак ли настройваш дъщеря си против мен? Искам да излезнеш и да напуснеш помещението веднага. Влезне ли да напусне помещението? Веднага! Никъде няма да ходя. Чуме много добре. Не искаш да ме тестваш, нали? Иска. Не, като да не иска. Майко, моля, остави ни за малко.
Всеки път се побърквам от страх при мисълта на какво е способен този човек. Страшен страх беше това. Да. Няма да изляза. Добре. И после отива и си мен памперс, защото се насрава. И всеки път ме треперят краката, когато дъщеря ми е сама с него. Мислиш ли, че не знам какво прави по цял ден? Маги, или си стяга багажа за... Или за... Ма тя майката затова така му се дърви, защото тя няма какво да губи, той да я убие. Уау, една седмица по-малко. Уау, много лошо. Много добре знам. Карате постоянно да напуснеш, нали? Да ми изоставиш. Постоянно ти казва колко съм лош и как трябва да ме напуснеш. Да. Точно така, Митко. Браво, добър си, да. Искам тази търпофелница още утре да изчезна от къщата ми. И не приемам не за отговор. Не. Не. Абе, много ли му е хубаво в дупето на този човек, бе? Защо всички там гледат? На следващия ден Сияна е на традиционна разходка с малката си дъщеричка. По-български. Спитка е на хорон. С малката си дъщеричка. Да, да, малко. Три пъти хиксе от дюни. Малката дъщеричка. Тя вече ходи и такова малко. Когато Димитър останал сам с тъща си, решава да вземе нещата в ръцете си. Ще разфасова и в сака. Взимай си парцалите и ни остави да си живеем живота. Дивка, моля те, успокой се. Мислиш, че не знам какво ти се върти в главата, а? Въобще не си го и помисли. Само ако споменеш на дъщеря си какво се случва сега, ще ви съсипя и двете. Повече никога няма да видите Мария, ясно ли ти е? Мария? А, малката? Дюнера. Дюнера. Тя е като чалка певицата, малката дете също са на 30 години. Тя пак е малка. Не знаете, но еми, да кръстат ниската. А тя преди била друга. Аз не знам. Мисля, преди... Калина е ужасена от начина, по който е изхвърлена и от заплахата, която е получила. Като някой куче ме изхвърли. Имах чувството, че едва-едва се сдържа да не ме удари. Трябва да му дам урок на Димитър. А плюс Б равно на С на втора. Да не се посмела, той ще ти направи нещо. Не прави нещо прибързано, защото умирам от ужас. Каква може да ти се случи? Значи, от всички неща, от които умира, само ужас не е. Димитър я лъже, че майка и сама е решила повече да ни им пречи и казва, че от една седмица прави интервюта за домашни помощници, които да я отменят в домакинството. А мислех, че тя да бъде домашна помощница. Защото нали трябваше нещо да си намери. Не почасало, да. Сияна е изключително оплашена и на следващия ден кани приятеля си Румен, за да й помогне. Ще разпитам криминалните колеги. Какво може да се направи по случая? Ви сте репортери, бе, и криминални репортери, да сте пак, какво мога да направите по случая? Той е насилник и аз няма да позволя повече да се тормозиш с него. Благодаря ти, наистина. Не влезе, дея. Пак същия кадър. Еме тя бабата, нали се превъзнася? Може да се върнали от портите на Свети Петър. Се приели от тя. Не мога тук, не мога да не. Аз не мога да повярвам, че тук не ме приемат. Там ме изхвърли Свети Петър, като куче. В същия ден на работа пристига домашната помощница Рая. Рая, те са красиви. Там, където няма да вземе. Тя идва да я вземе. За майките тук. От 3 години работя тази работа и съм се научила лесно да познавам дали семейството, при което отивам, е щастливо или не. Влязох в един студен и враждебен апартамент. Напрежението се усещаше навсякъде. Какво ти влиза в работа с това, бе? Това гледаш детето, бе? Виж интонация. Аз съм българ, че обичам. Аз ще погледам и зелени. Не да правя презентация по биология. Вечерта Димитър се прибира в добро настроение, след което влиза в кабинета си, който винаги е заключен. А това па защо? Е да не влизи тя там. Ми да ма, какво кри от нея? Наркотици. Или може да е гей. Или може би крие нови дрехи. И самата Сияна само два пъти е била в него. След 15 минути той излиза бесен от там и влиза в банята. Може да бъде напрежението. Тази мокра кърпа какво прави в банята? Той как знае, че той си ядоса от офиса директно. Той ли беше изпусна напрежението? Той си ядоса заради нещо друго в офиса. Аз мисля, че за това си ядоса и... Трябва ли да обяснявам като на малумница? Малумница! Че в банята е влажно и че когато оставиш мократа кърпа там... Влажно е само в банята, Митко. Ненормалник такъв. Най-вероятно ще се вмериш, а? Митко, плашиш ме. И от какво те е страх? Може би, че осъзнаваш колко си тъпа ли? Ти обясняваш колко е тъпа, тя продължава да ти говори глупости. Тишни. Това получава някакъв спазми този човек.
Знам, че целият скандал е по моя вина и Сияна не заслужава това, но страхът е прекалено голям, за да поема отговорност. Аз не ще може да римува. Да, че аз съм виновна, но какво ме интересува? Не и отива и на Турая. Това е моя вина и Сияна не заслужава това. Щом не разбираш от дума, може би ще разбереш от практика. Ау! Обрим! Какво ще правиш? Ще кара да духа кърпата, докато ти се ви. Всичко това искам да бъде подредено прилежно. Прилежно! Подредено! Както си беше? Е, да, но това е наказанието. Да. Да бъде подредено прилежно, ето тук, както си беше. И само едно малко несъвпадение да има, ще повторим същото упражнение от начало. Добре, господин. И после 10 ли си ви упори? Още в началото, докато Сияна връща дрехите в гардероба, тя не ги подрежда по правилния начин. Ясно. Явно нищо не си научила. Това е като Оби-Ван Кеноби се научи. Нищо не си научил, млади падаване. Сега ще ти трябва ръката. За това, както се учи малко дете, ще повторим цялото упражнение от начало. Митко, моля те! Не ми се моли! Как не се моли, тя на колене? Не съм ти църква! А след като приключиш тук с гардероба, ще отидем в кухнята, където ще повторим цялото упражнение от начало. Чередик, дай тук. Не, той така чините. Ще ги напърля по земята да си ги потрушат. Трябва ги лепи после. Димитър държи Сияна будна 12 часа и я кара да преподрежда абсолютно всичко. Преди малко ти се преуморяваш на тази работа. Напусни я. Не се занимавай. Нещо по часа ти трябва. 12 часа. Това е наполовин работен ден. Той излиза без да каже и дума. А Сияна веднага се обажда на приятеля си Румен. Ало? Моля те, кажи ми, че си се взел веднага с моя проблем. Какво се обажда? Просто проучи всичко вместо мен. Сияна започва да чака с нетърпение Румен да пристигне от тях. Почва да чака. Чакай по-бързо. Извинявам се много за вчера. Всичко стана по моя вина, аз избягах и си тръгнах като мишка. Избягах и си тръгнах. Смятах повече да не се връщам тук, но реших, че е мой дълг да не те оставям сама. Да, извинявай, че избягах. Мой дълг е да не бягам. Аз искам да те помоля само да останеш още няколко часа и ти обещавам повече да не ни видиш. И се извинявам още веднъж за грозната сцена, на която стана свидетел вчера. Грозно, всичките сцени са грозни. Предната вечер Димитър излиза бесен от кабинета си и забравя да го заключи. Сега ще види доказателството, дето я следил, дето я гледал единственото интервю. Какво има? Моля ви, просто елате да видите. Бутнах мишката, докато чистих и видях това. Оп, без да искам. Димитър е сложил скрити камери в целия апартамент. Ето как е знаел всичко, каквото правя. Журналистическият нюх на Сияна се събужда. Ама той кога е... А ти нюха да извади флашката. Да си прехвърли. Нюх 4 месеца по-късно близо тази стая. И виж как е кръстил файловете. Сияна и змията, Сияна и мухлюто, Сияна хленчи. Той си ги е монтирал, да изнаме. За канала му. След като вижда това, Сияна вече знае, че най-лошото те първа предстои, ако остане и една секунда в този апартамент. Сега отиваш на гости при майка ти. Take your time. Извинявай за всичко, Рая, и ти благодаря за помощта. Но смятам, че сега наистина е най-добре да си тръгнеш. Е, нали беше най-добре да не е някой тук да седи? Да, няма проблем. Надявам се всичко да е наред. Да, 100% всичко е наред. Ти като го гледаш всичко наред ли? Сега ще влезе бесен. Какво правиш тук? В моята стая! Аз съм нужда! Да влизаш вътре! За това ключове на вратата! Да не отключваш! Обажда се и на други колеги, които я насочват към адвокат Искра Онцова. Още като видях Сияна, разбрах, че става въпрос за неистов страх от партньора й. При мен влезе една съсипана жена, която се страхуваше за живота си. Естествено, затова мъжа е виновен. Ако не, виж, тя ако сама виж... се бие. Ема да, ама ако виж някаква тъжна жена, край, мъжа е бие. Ма тя беше тъжна и преди да има мъж. Да? А къде е детето, не мога да разбера аз. Е, на училище. Изяри се го. След два дни при него идва решението на съда за ограничителната заповед. Димитър и пише съобщение, в което и обяснява, че вече разбира, че всичко е приключило. Да, не, той с такива емоджита ще слага между думите. Вече разбирам. Искам да знаеш, че съм пуснала искова молба за развод.
Мария остава при мене. Ще се съдим ли за нея или ще оставиш аз да реша кога можеш да я виждаш? Искам половина. Горната половина. Нека да остане. Вече няма да те карам да правиш нещо, което не искаш да го правиш. Ще те накарам да поискаш. И чак тогава да го правиш. Ти си жената толкова, който е мой. И казва, че адвокатката на Димитър е помолила за среща между двете страни. Ами ще направим всичко възможно да постигнем едно споразумение и... Това ви е защитата. Каква ви е защитата? Ще видим, сега ще видим какво стане. А Сияна все още не може да повярва, че всичко може да се случи толкова лесно. Но вълна на облегчение минава през нея. Клиентът ми осъзнава, че този брак е напълно изчерпан и изцяло по негова вина. Затова той иска да предостави издръжка на съпругата си в размер колкото тя поиска. 1 милион лева! Освен това предоставя апартамента си на съпругата и дъщеря си. Ма това е оферта. с камерите! След излизането от кабинета на адвокат Онцова, Сияна се обажда на Димитър и му казва, че ще приеме условията на предложенията му. Да, бе, къде? Аз не мога да сбора все още къде е бебето. Не го снима, защото е дюнер. Видях ти скритата камера и всичко. Аз се влюбих в теб още, когато се появяваше пред камера. Първата ти интервю. Аз имам само една. Ти стана мечта на живота ми, без изобщо да те познавам. Тя тук се казва в още един ли бе? Не знаех, че толкова хора са гледали това интервю. Знаеш как мога да се обсебвам, как се вманячавам. Аз мога да идеализирам някого до крайност, без изобщо да го познавам. А той също да е такъв буклук като тебе. Не мога да повярвам, бе. Тупа. И какво? Идеалът ти за мен не се оправдали? Сега разбирам, че съм имал погрешен идеал за теб. Защо буклук? Ти си много по-добра от това, което съм си представял в главата си. Майко, ти представяш ли по-лошата версия? Той ще прави за връзка за всичко. Що дишаш? Колко пъти ти казвам, тук в моя дом дишаш? Защо? Не дишаш? Просто казвам какво беше. Само не се опитвай да ме манипулираш по някакъв начин. Добре, да спирам. Много се добавя. През цялото време мислих, че аз съм жертвата. Докато те наказвах с поведението си, исках да паднеш на пода и да ми се извиняваш. Падай на пода, аз съм жертва! Като шанс, майко, тя не си умря. Много ме дразни как беше супер лош, супер голяма лисица да, през целия епизод и накрая изведнъж бам, не е лисица. Остава ти обаче още много. Ако искаш един ден да бъдем поне приятели. Да, това е епизода. Много ми хареса! Колко пъти да ти казвам, че ми хареса от тези епизоди! Ами ако ви е харесал епизода, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канал на Палев Колев. Да палец нагоре? Изака? Да, на Павел Колев Изака. И само до края на деня може да намерите новия интернет лисица дизайн. След това той изчезва завинаги. Така че, днеска сме 30 юли. Освен ако ни се байте нас, да продадем тези. Да, може да продадем. Отворна цена. И боксерките им, те ще са ги носили, ама да. Има повече стойност така. Айде, чао!